Добре дошли в изискания свят на средиземноморската кухня. Вдъхновен от богатите кулинарни традиции на региона, Джейми Оливър ви е подготвил невероятни съвети и рецепти. За да направи готвенето по-лесно и достъпно, известният готвач ви предлага повече от 125 кулинарни изкушения. С минимални усилия и брой съставки ще съкратите не само времето, прекарано в кухнята, но и ще поднесете на семейството и приятелите си полезна храна с чудесен вкус. Освен разнообразието от рецепти, ще откриете и полезни съвети за храненето. Пригответе здравословни и вкусни ястия, с които да зарадвате близки и приятели, независимо от вашият опит в кухнята с книгата на Джейми Оливър, Пет съставки по Средиземноморски.